Нашата история с градината е много такава прозаична, просто ни трябваше чиста храна. Тази част, която е в зелен дол, е 2 декара и половина, от които 2 декара са пълни с бетон, а другото ни стопанство е още 1 декар. На бетона си отглеждаме червичи. Торт, като се върнахме с жена от една екскурзия, просто тя реши, че трябва да правим нещо така по-интересно. Доставяме оборски торт от съседното село. Червиите го изяждат, след като го преработят в механизъм, вече се получава хубав торт от червените плодински черви. Сега градинката вече е от 2 години и си има всичко. Имаме томати, селета, айсберг, чушки, любимия ни кейл. Имаме си капково напояване, маиринки, ягодки, имаме си 3 цистерни с вода. Градинката е вече самостоятелна. Сега е семейна ферма, работим главно работи баща ми, който е пенсионер от повече свободно време. И ние двамата. От време на време идват доброволци. Ние гледаме с пермакултурни принципи, където можем. Гледаме с биодинамичните принципи, където можем и когато успяваме. Някога не успяваме да си направим всички препарати, но някога успяваме да използваме биосемена, използваме биопрепарати, използваме отвари от всякакви неща, които четем, че биха могли да ни помогнат и в никаква форма на химикали. Има ни на много малки места. Ние сме много бутикова ферма. От една страна на фермерските пазари, но само епизодично. Имаме няколко семейства в Благоевград, които се купуват директно от нас. Най-често на магазинчето на фермерския пазар на Римската страна.